Камъкът на мечтите. Имало едно време в малко селце, сгушено между зелени хълмове. Там живеело любопитно момче на име Тим. Тим беше известен със своето ненаситно желание да изследва света около себе си и да научава нови неща. Един ден, докато се скитал из гората близо до дома си, той открил нещо необикновено, малко, блестящо камъче. Тим взе камъчето и го показа на семейството си. Всички бяха изненадани от красотата му и решиха, че трябва да е магическо. Майка му каза, че това трябва да е камъкът на истината. Баща му смяташе, че е камъкът на смелостта. А малката му сестра Емили вярваше, че е камъкът на мечтите. Докато дните се превръщаха в седмици, Тим започна да забелязва странни неща. Когато държеше камъчето в ръката си и кажеше искрено желание, то сякаш имаше силата да го изпълни. Първоначално той използва камъка само за малки неща, като намирането на изгубената си играчка или убеждаването на майка си да направи любимия му десерт. Един ден, докато Тим играеше с приятелите си в селото, се случи нещо ужасно. Група крадци се приближиха към тях, опитвайки се да откраднат ценните им вещи. Приятелите на Тим бяха уплашени, но той знаеше какво трябва да направи. Той стисна здраво своя камък на мечтите и пожела крадците да върнат откраднатото и да напуснат селото веднага. За негова изненада желанието му се сбъдна. Крадците наистина върнаха откраднатите вещи и избягаха толкова бързо, колкото можеха. След този инцидент славата на Тим се разпространи из цялото село. Хората идваха при него с молби за помощ и той винаги използваше камъка си, за да направи нещата правилни. С течение на времето обаче Тим започна да осъзнава, че постоянното използване на камъка може да има отрицателни последици. Той също така започва да разбира, че истинската сила не идва от някакъв магически камък, а от добротата, състраданието и смелостта, които вече притежава. Един ден, когато Тим се прибираше вкъщи след изпълнена с приключения вечер, той случайно изпусна камъка. За негово разочарование той се разби на хиляди малки парчета. Сърцето му беше натежало, но той знаеше, че трябва да продължи напред. Тим започна да използва естествените си таланти и умения, за да помага на другите. И макар да нямаше повече магически камъни, селото никога не беше виждало такъв герой като Тим. И така, Тим научи, че истинската магия не идва от външни предмети, а отвътре в нас самите. Със сърце, пълно с доброта, и ум, пълен с мъдрост, той се превърна в надежда и вдъхновение за всички, които го познаваха.